След приключване на летните ремонти и подготовката за отоплителния сезон е време да помислим как да използваме топлинната енергия от централното парно по-ефективно, безопасно и икономично. От Топлофикация Бургас препоръчват. Не покривайте радиаторите. Мебели, плътни завеси или декоративни решетки пречат на циркулацията на топъл въздух. Не отоплявайте цялото жилище само с един радиатор. Това води само до преразход на енергия и по-високи сметки. Не оставяйте вентилите на максимална позиция. При тази настройка те не се саморегулират и отчитат прекомерен разход. Използвайте термостатичните вентили правилно. Регулирайте температурата чрез тях, а не с отваряне на прозорци. Настройте температура, без да поддържате излишно високи стойности. Проветрявайте правилно, често, но за кратко време с широко отворени прозорци. Постоянно отворени прозорци и врати водят до големи загуби на топлина. При по-дълго отсъствие не затваряйте вентилите напълно, за да не замръзнат радиаторите. При кратко отсъствие настройте вентилите на 1 или 2. Така при връщане помещението ще се затопли по-бързо и икономично. Проверете за въздух в радиаторите. Ако не греят равномерно, обезвъздушете ги и при нужда уведомете домоуправителя. При старта на отоплителния сезон оставете вентилите на максимална степен, за да се избегне натрупване на въздух. Следете за течове и повреди по крановете. Капещото кранче води до сериозен воден разход и излишни сметки. Оплътнете вратите и прозорците, така намалявате загубите на топлина и повишавате ефективността на отоплението.